أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За Хазрат Али разилла таала анху разказах днес също. Ще разказвам за него и днес за него. Информация, която се събрах, днес ще изпълнявам това. Разказвам цялото. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, Хазрат имам Хусейн питал един път от Хазрат Али, че дали вие обичате на мен? Хазрат Али каза да. Хазрат Хусейн много се очудил и каза, че как в едно сърце има обичта за двама. Тогава имам Хусейн каза, на кого ще ви обичате, когато ще дойде време? Тогава Али каза, с Бога. Разказвайки това за това събитие, Муслим Мауд разияллаху анху каза, че Хазрат Хасан питал Хазрат Али, дали ви обичате на мен? Хазрат Али каза да. Хазрат Хасан питал, дали ви обичате на Бога? Хазрат Али каза да. Хазрат Хасан каза, че вие правихте равен с Бога, ширк, че някой друг да участва в обичта на Бога, това е ширк. Хазрат Али каза, Хасан, аз не правя равно с Бога никога, аз обичам теб. Но когато твоя обич ще стои срещу обичта на Бога, ще изоставя твоя обич. След това Хазрат Муслим Мауд за Хазрат Али едно място, разказвайки едно събитие, каза, че когато Хазрат Али имаше някакъв голям проблем, той се молеше на Бога така, о Каф Ха Я Айн Суад, прощавай на мен. Уме Хади каза, че тези азбуки означават пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза Каф, че Бог е кафи достатъчен, Ха, че Бог напътства към правия път, Айн означава атрибут на Бога, че Бог е възсезнаещ, и Суад означава, че Бог винаги казва истина. Че той се моли, че ти, о мой Бог, ти си достатъчен, ти напътстваш към правия път, ти си възсезнаещ, ти си истинския свят. И се моля пред теб чрез тези твоите атрибути, че прощавай на мен. Муслим Мауд разияллаху анху каза, че хората разказват едно събитие на Тализа, той викал един служеник, той не отговори. Той много пъти викал на него, той не отговори. След малко
това момче дойде пред Атали пита Малик, че защо ти не отговаряш на мен? Аз много пъти викал на теб. Той каза, че аз имах доверие, че вие ще бъде мек с мен и съм защитен от наказанието ви, затова не отговорих. Аз Али много харесал това отговор на това момче и освободи на него. Ако някой беше някой светския човек, може да наказва на това момче, но аз Али дал награда на него. А Муслим Мауд разилата Аллаху каза, че синове на Али Хасан Хусейн учеше един човек Али и преминава от децата си. Той слушал, че учител и учеше Хатимин Набиин. Али каза на моите деца, Хатиман Набиин да учиш, Хатаман Набиин да учиш и с те да бъде забър. Наистина така има, пишат, но аз харесвам Хатаман Набиин, защото Хатаман Набиин означава, че печат на пророците и Хатимин, че който сложи печат и да учиш на моите деца с забър. Муслим каза, че Али имат, че той беше, знаеше и наизуст Корана и като беше, той пишеше Корана след пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато почина, той започна да пише Корана. Едно място Муслим Мауд разилата на каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям някой последовател поканил на храна, други последователи бяха, Али беше там. Али разилата беше малък, затова другите последователи искаха да усмихва с нас, те ядоха форми и оставиха другите неща пред него. Пророк също прави. Али беше млад, той ядеше повече. Той не гледал това, когато гледа, че беше тези неща пред последователите. Казаха на Али, че вие ядохте всичките форми. Вижте, тук има тези неща. Али също, той също казваше добри неща на последователите, че вие казвате. Али каза, че и то е моя добрина. Али мислен, че аз също така да казвам. Той каза, вие всички да ядохте, но аз тук оставих тези неща. Но аз оставих моите неща тук и гледате, тук има всичките неща. Последователите се усмихнаха също. На едно място Муслим Мауд разилата на каза за Али, че пише в традициите, един път пророк саллаллаху рецитираше Корана и Али каза нещо и че това не беше твоята работа. Да има който да казва, че това е дали правилно или неправилно. Дадох тази работа в молитвата на другите хора. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям рецитираше Корана, Али каза нещо и пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз казах на другите хора, въпреки че Али знаеше нещата, Муслим Мауд на друго място каза, че има заповед в Корана, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ако искате съвет, дайте садка. Али преди този заповед,
И той не взел никакъв съвет от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато има този заповед. Аз дали отиде при пророка и представяйки малко пари, каза, че аз искам съвет от вас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и говори на друго място с Али. Другия питал на Али, че какво беше, за което вие взехте съвет. Аз Али отговорил, нямаше нищо за да вземам съвет, но исках да подчинявам този заповед на Корана. Това беше, те бяха начини на последователите. На друго място има едно събитие. Един последовател отиваше в къщите на хората. Този заповед, че ако някой хора да живеят, който къща да казва, че да се върнеш обратно и аз да се върна. Много пъти пътувах и отидох в различните къща, че да подчинявам този заповед на Корана, но никога не изпълни никой моето желание. Никой не каза, че да се върнеш днес. Ако да казваме, че да не върнеш, не може да се срещаме с теб. Хората не харесват това. Но последователите така бяха богобоязливи. Хора, че подчиняваха всичките заповеди на Корана. Аз Муслим Мауд каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път и взе каза за данъка закат, стали и работил и взе заплата и то дал в данъка закат. Тези събития разказвайки четвъртия халиф каза един път, че Алама Убайдулlah Сахиб беше много учен човек. Когато той стана Ахмади, след това по времето на обещания Масих алейхи салам, до тогава, когато Пакистан и Индия разделиха и хората учат неговите книги в училището на шиите, един шия приятел дойде при мен, когато аз бях в Хидждид. Когато говорихме, той беше спокоен и с благословието на Бога той стана Ахмади. След това той каза, че преди не ви казах, че той беше един шия учен човек. Аз не зная неговото място. Той беше от Шехпура, от село от Феслабад. Той каза, че в шиите има такова, че аз съм учен човек. Този човек, който прави бед за него, че той беше учен човек от шиите. И аз съм учен човек им от шиите, но днес казвам, че десига Убайдулlah Бисмил, хората учат неговите книги в нашите училища. Толкова харесват хора на него, но не казват. Четвърте, хората не казват на нас, шиите, че ние учим книгата на Исмаил Бисмил. Каза, че аз знаех от този учен човек. Но не казва, че кой беше този човек. И след какво стана с Бисмил Сахиб. Той прави бейт на обещания Масих алейхи салам, изостави всичките уважения, които шиите дадоха на него. Той пише в него. Той не е никой обикновен човек. Пише в неговите книги, аз Муслим Мауд разказва, разказвайки това, че Ал-Мазар в Муснад пише, че Али разияллаху анху питал хората, казвайте, най-пече кой има кураж, отговориха. Те вие имате най-повече кураж. Той разияллаху анху каза, аз воювам, който е като мен. Как аз стана най
повече кураж има. Пак Али питал. Бисмил Сахиб. Той писал това в своята книга. Хората казаха, ние не знаем. Вие да казвате. Той разилаталано каза, най-повече кураж има Абу Бакр разилаталано. Той разилаталано каза, Али каза, най-повече кураж има при Абу Бакр. Слушайте, в битката Бадър за пророка Сърсън правихме да платка. Ние взехме съвет, че до пророка Сърсън кой ще стои до платката, да не някой неверник да нападне на пророка Сърсън. Никой не е напредвал, че Абу Бакр Сидик разилаталlahu анху, вземайки своя сабия в ръцете си, отиде до пророка Сърсън и стоял там. Тогава никой неверник отиде там. Ако някой отиде, тогава Абу Бакр нападаше на него. Той най-повече имаше кураж. Това каза Али разилаталlahu анху. Али карамаллаху ваджа каза, един път разказват, че неверниците около пророка Сърсън стоеха и взеха на него, че ти си той, който казваш, че Бог е един. Кълня се името на Бога. Никой не прави кафка с тези неверници. Али каза, кълня се името на Бога. Нямаше никой кураж да воюва с тези неверници. Но Абу Бакр Сидик разилаталlahu напреднал и убийки на неверниците премахнаше и казваше, уясна вашите вие наказвате на такъв човек, давате болка на този човек, който казва, че моя повелител е само Бог. Разказвайки Али разилаталlahu своя чашав взе, стойки на своите не се толкова той плакал, че неговата брада беше пълна със сълзи. Каза, че децата на Фирон по-добър или Абу Бакр по-добър. От Али Фирон, който вярваха, те не дадоха своя живот, както Абу Бакр е ятвал за своя пророк. Хората мълчиха. Тогава Али разилаталlahu анху каза, о хората, защо не говорите? Кълня се името на Бога. Абу Бакр разилаталlahu анху, неговата една секунда е по-хубава от Али Имран, от 1000 секунди. И затова хората скриха верата си, но Абу Бакр зови за своята вера пред хората. Муслим Мауд каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям посветил на Али, каза, че о Али, ако с твоя проповед един човек вярва, то е по-хубаво за теб, че между две долини да имаш агнета и ти да се радваш гледайки това. Умул Муминин Хазрат Салима каза, че аз свидетелствам, че слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който обича на Али, той обича на мен. И който обича на мен, той обича на Бога. И който е срещу Али, той е срещу мен. И който е срещу мен, той е срещу Бога. Хазрат Зар каза, че Али каза, кълня се името на Бога, който е създал душата на истини, моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше обещание на мен, че ще обича на мен само, който вярва в Бога, и лицемер няма да обича на мен. Хазрат Али каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям извикал на мен и каза, че твоя пример е като Исус, с който евреите така имаха, говориха срещу него, че говориха лъжа срещу майка му. И християните толкова обичат, че те дадоха на него това място, което не е за него.
След това Али каза, че слушайте, за мен има две начини хора. Едни, които лъжейки в обичта, ще дадат на мен това място, което не е за мен. И другите онези хора, които няма да харесват на мен и ще станат като враг и ще обвиняват на мен. Али парите от Фе, които парите идват от враговете. Абу Бакър, той така раздаваше, както за Абу Бакър, когато идваше имущество при него, той раздаваше цялото и не изоставяше нищо за себе си, освен това, който не беше раздаден в този ден. Той казваше: о свят, той казваше: о свят, да остива и при някой другия човек и измами на него. Той не вземеше от тези имущества нищо. Той раздаваше далечните места като гувернер на добрите хора. Ако някой не правеше, работеше правилно, то пише тези стихове на него. Наистина при вас и свет е дошъл при вас от Бога. Давайте на хората като справедливи хора и да не вземете нищо от нещата на хората и да не създавате раздор на земята и каквото има при вас от Бога, то е добре за вас. Ако вие сте истинските вярващи, аз не съм глава на вас. Когато пристигне моето писмо до теб и тези имущества, които имаш, пази ги, докато и ще изпратя някой човек при теб, който да вземе тези имущества от теб. След това, гледайки на небето, той каза, че о мой Бог, наистина ти знаеш, че аз не им дадох сила да са жестоки с човечеството. Битка Ибн Джурмуз каза от баща си. Той каза, че аз гледах на Али бин Абу Талиб. Той излиза с Куфа. Той имаше две чаршафи, китър. От Бахрейн има едно, има село, където правиха червени и чаршафи. Един беше на долното тяло и едно на голямото място. Той имаше нещо в ръце си и казваше за хора да се имат страх от Бога и да отнася с хора с добър начин и да дадат правилно на хората. Така посветваше Муджалме Теми. Каза, че Али един път, колкото имущество имаше, той дал на всичките мусулмани и след това и така се моли така, че в страшния съд това да свидетелства за него. А Муслим Мауд, разказвайки за Али, каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам на 7 декември 1892 година каза за един сън, че Али карамалlahu ваджха, аз станах като него. В съня гледах, че аз съм Али и има в сънищата понякога един човек мисли, че аз съм като него на другия човек. Аз мисля, че аз съм Али Муртаза и така стана, че една група от хаварич срещу мен и спира работа на моята хилафът. То тази група иска да спира на моята работа. След това гледах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при мен и с обичта каза на мен, че о я Алио,
Оли с тези хора и с техните помощници и техните полета да не отиваш там и се обръщай не се обръщай към тях. И гледах, че пророк саллаллаху каза на мен, че да имам търпение и да не се обръщам към тях. Каза, че ти си на истинския път и да не говориш с тези хора. Муслим Мауд разилата лану каза, че Али разилата лану и за Хаваридж взе всичките имущества и даде камили и имуществото на хората, но които бяха там мъже и жени, ги изпрати в Куфа. И в друго място Муслим отказа в времето на Абу Бакър, времето на Умар беше далече от Али. Това беше за същото беше за Усман и Али. Той беше равен с другите халифи, но случките, които имаше, то не действаше неговото място, което беше далечно място от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Бакър и Умар имаха тези хора, които бяха събеседници на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Но след това дойдат другите хора, участваха много хора. Някой питал, че такива проблеми нямаха по времето на Абу Бакър. И той отговори, че за Абу Бакър и Умар под него бяха като мен. И под мен има като теб хора. На друго място Муслим Мауд разказвайки каза една случка, че един човек по това време, когато Али и Муавия имаше битка, дойде при Абдулла бин Умар каза, че вие защо не участвате в битките на Али разилата анху? В Корана ясно думи пише, той отговори, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ние този заповед изпълнихме този заповед по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато мусулманите нямаха много мусулманите и мусулмани имаше много проблеми, или той беше убит, или наказваха на него. Докато ислам разпространявал, след това нямаше проблеми за мусулманите. Ако бяха битки, те да променят религията и бяха срещу мусулманите, онези, които искаха да променят религията. Сега има ислам, тук няма разлика между вярата. Той така мислеше. Муслим Мауд каза, когато един цар от Рум да иска да нападне на мусулманите, Муавия писал него, че да предупреждавам теб, да не мислиш, че ние имаме разногласия. Ако ще паднеш и от Али, като излиза, най-първо аз ще излизам. И така каза, едно беше това време, когато царе на Рум, на Али и Муавия, гледайки тяхното разногласие, то искал да нападне на мусулманите. Тогава Руми имаха такава власт, като сега Америка има. Той, гледайки това нещо, един отец, който беше много мен, че о царе, слушайте на мен и да не паднете на мусулманите. Онези хора, те имат разногласие помежду си, но срещу вас ще станат единни и ще разбират разногласията си. Той дал един пример. Както е дал този пример, че това е хубавия пример, че вземете на кучета, след това те да не ядат. Дайте на това
храната се нападне един на друг. И ако тези срещу тези кучета вие изпратите лъв, тези кучета нападнат на този лъв и забравяйки разногласия си. Каза, когато ще дойде време да видим с враговете, те ще забравят разногласията си и срещу теб ще станат едини. Когато Мавия знае за Рум Саре, той изпрати съобщение на него. Ти искаш да вземеш полза от нашето разногласие и да нападнеш мусулманите. Аз на теб казвам, наистина воювам с Али, но ако ти ще нападнеш, тогава Али най-първо ще е дженерал, който излиза, това съм аз. Ибн Аббас каза, той каза, Хазрат Умар каза, най-хубавия е, който рецитира Коран, Убай бин Каб. И най-хубавия, който решава, то е Али. Хазрат Уме Атия каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям изпрати една войска, в който Али беше. Тия каза, че слушах на пророк саллалаху алейхи Бог да не умирам, докато Али да не се върне към мен. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на Али прати със една войска, когато се върнаха. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на него, Бог и него пророк и Гибраил се радват с теб. На едно място пише събитие, че Емир Мавия, Зирар Судай, каза на него, че казвай на мен атрибутите на Али. Той отговори, че Емир Муминин, аз не искам това. Емир Мавия каза, ти ще казваш. Зирар каза, че ако така, тогава слушайте. Клянем се името на Бога. Али има много кураж и той имаше силни чувства, решаваше с много добър начин и беше справедлив. И той беше река за знанието. И във всяка дума разказваше знание. И той не се обръща към светския живот. И обичаше вечерта и плачеше пред Бога и много мислеше за религията. Той много ясна храна ядеше. Той беше като обикновен човек. Ние питахме и той отговаряше. И ако питаше нещо, той разказваше всичките неща, клянем се името на Бога. Въпреки, че обичахме един на друг, но че имахме страх от него и не говорихме с него. Той уважаваше на религиозните хора и обичаше на бедните. И никой силен човек имаше желание, че той да лъже пред него. И никой беден човек не се винаги мислеше, той ще помогне на него. Гледах на него през вечерта и когато имаше звездите, той вземайки своята брада, така плачеше, както този човек, на когото земята хапе. Така плачеше, казаше, о свет, отивай далеч от мен да измами на някой друг. Защо идваш при мен? И идваш в хубав начин пред мен. Няма стане така. Няма стане така. Аз дадох 3 пъти талак на теб, развод на теб. И след това няма се обръщам към теб. Ти си малък живот. И няма се обръщам към теб. Тези неща казва на този свят. И не гледам към теб. И трябва да пътувам дълго. И пътят е много лош. И разказвайки тези атрибути, слушайки Умир Вавия започна да плаче, каза, че нека Бог да бъде с Абул Хасан. Той така беше. О Зирар, когато ли умира, как ти имаш болка? Той каза, като тази жена на нейното дете да колят в при нея. Така имах болка, когато ли почина. След това муслима отказа други случаи. Муслима отказа, че Али разилата рано в негото време, когато пише Табри, каза, че в началото на исляма, така
починяват. Това е случката. Адел бин Усман каза, Муслим Мауд, сирата пише арабски език, аз се доставята на арабски език. На иншалла, когато ще публикуват, там ще пишат, представя превод. Аз гледах Ятали от Хамдан излизаше по това време. Той гледа две групи се карат помежду си, той поправи тези неща и отдалечава от тях. Някой човек вика, че някой да дойде да помага на мен. Ятали отиде там и той тичаше към тях. Той казваше, че помощ дойде. Когато пристигна там, той гледа. Един човек прегръща на другия човек. Той гледа, каза Амир Муминин. Аз продадох един чашав 9 дирхами. И условието беше, че тези дирхами и да са правилни. Той така прие това. Това, който човек, който купуваше, но днес и когато дадох на пари на мен, някои дирхами не бяха хубави и той не промени тези дирхами. Когато казах, той удари на моето лице, той каза на купувач, че промени парите на него, дай пари на него и на друга човек и да казваш, когато дай нещо, той свидетел. Той е човек, който преди удареше, каза, седей. Този каза, че вземе отмъщението си. Той каза, че прощава на него. Каза, че ти прощаваш на него, но аз искам, че да помагам на теб. Той беше обикновеният човек, той не знаеше за себе си. И онзи човек и 7 пъти удари на него, че той прощава на него, но това е наказание от държавата. На другия път муслимът каза, един много хубав пример от Талима. Един път той гледал, че един човек бие на другия човек, каза, че този човек каза, че ти да убиваш сега на него. Той каза, че не. Той мислил, че той от страха казва, че онзи човек, който преди удареше, той беше силен. Той каза, ти прощаваш, но аз ще използвам силата на народа и имаше наказание за него толкова, колкото той уби на другия човек. А муслима отказа, че за Тали пише, че него една дело отиде пари един съдия. Той съдия, че той дал военен на Али. Аз Али каза, че аз и другия човек съм равни. Симаут Симаут каза за Али. Той беше най-хубавият човек, който говореше с много добър начин за знанието си и за слушателите. С неговите думи действаха на сърцата на хора и хората се събираха около него. След това обещание Мусия алейхиссалам каза, аз зная, че някой човек няма да стане вярващ, докато на Абу Бакър, Умар, Усман и Али Ризвануллах алейхим като тях да стане. Те не обичаха на светския живот. Те дадоха своя живот по пътя на Бога. След това той каза, че Харидж казваха на Али, че той не е добър човек. И казват много лоши неща към него. И мисля, че той няма вяра. Той нямаше вяра. Така мислят. Тук има въпрос, когато за садик и има страх от Бога. Тези всичките Божи хора, които са
пророк и вали. Защо Бог прави така, че хората не знаят всичките неща за тях. Хората не разбират за тях. Техният живот не беше ясен над хората. Техните думи и дела хората не разбираха. Те мислиха, че те не са богобоязливи хора. И мислиха, че тези хора бяха жестоки и убиваха на хора неправилно и лъжеха и не изпълниха обещанията си, обичаха себе си и вършиха грехове. Има такива хора в света, нито са пророци, нито и казват, че те са богобоязливи хора или вали, имам или халифи, но никой не обвинява на тях. Отговор за този въпрос е, че Бог така прави, че неговите приятели, лошите хора, които винаги лошо мислят, да пази от тях. Както и хората не знаят истинско правилни, онези хора, които така казват, Бог ще наказва на тях. Както Бог скрива своите атрибути, неговите, които любими са, за тях тези, които лошите хора са, които обвиняват, тези хора са, които са такиви, които нямат страх от Бога. И те обвиняват на добрите хора. А муслим няма съмнение, че Али беше онзи човек, който хората харесваха. Той раздаваше по пътя на Бога и помагаше на хората. Той беше най-добрият човек в своята епоха и той беше светлина на Бога, но времето неговия халиф не беше време за мир. Имаха раздор и много проблеми. Хората на него, на Ибн Суфиян, не мислиха, че кой е халиф и гледаха на двама. Някои хора гледаха като две звезди на небето и мислеха, че те са равни. Но истина е това, че истина беше с Али Муртаза и някой човек, който воюва с него, той стои срещу него. Неговия халафът не беше за този мир, който Бог е дал. Каза Али Муртаза, от неговите противници имаше много проблеми. И неговите халафът имаха много проблеми и раздор. Бог благослови на него, но целия живот имаше проблеми и болка. И като другите халифи, той нямаше сила срещу дяволите. Той нямаше време да възпитава на хората. И хората не събираха за него. Те се събираха да наказват на него и не спираха да наказват на него. И стоиха на всеки път. И той беше много търпелив и беше добър човек. Но това не е достатъчно. Те ние казваме, че неговия халафът е като този стих. Неговия халиф беше от такова време. А муслимът каза, то така трябва да вярваме, че Сидик Акбар разилата анху, Аз Фарук Умар разилата анху, Язун Нурен разилата анху и Али Муртаза разилата анху, всичките в религията бяха силни хора. След това каза Али, разказвайки неговото място, каза, че Али разилата анху беше богобоязлив и чисто сърце имаше и беше от онези хора, който на когото Бог най-повече обича. Той беше глава в своето време. Той беше лъв на всемогъщия Бог. Много раздаваше на бедните и имаше чисто сърце. Той имаше кураж, който в полето не изоставяше мястото си, дали да има силна войска срещу него.
той целият живот беше като беден човек. И много се молеше пред Бога. Той раздаваше на бедните хора и помагаше на в техната болка. И на съседите и сираците той помагаше най-повече. В битките той показал, че той имаше кураж. С сабите и с стежите той показваше много хубави примери. И с това той говореше с много добър начин. Неговите думи влязоха в сърцата. И така той чистваше неговите думи и чистиха сърцата и разума на хората. И той така говореше. И който говореше срещу него, той съжаляваше пред него. Той във всичките атрибути той беше съвършен. Който отказва от неговите атрибути, тогава той не е на правилния път. Той помагаше на бедните хора и онези хора, които много бедни раздаваше на тях храна. Той беше от любими хора на Бога и също това той беше от първите хора, които наизуст знаеха Корана. Той имаше разум и знание за Корана. Аз гледах на него, гледах с очите си, а не в съня. И така той тълкуване на Корана дал на мен. Каза, че това е тълкуване на Корана, сега давам на вас. И че благословен да бъдеш. Али дал това тълкуване на Корана на обещания Масия алейхи салам каза, мубарак на вас. И аз каза, че аз напредвах ръцето си и взех това тълкуване на Корана. И бях благодарен на Бога. Гледах, че той беше много добър човек. И той беше смирен и имаше светлина на Бога. И свидетелствам това. С много обич той се срещна с мен. И Бог сложи това в моето сърце, че той знае за мен и моята вера. И това, което имам разногласие с шиите, той знае това. Но той харесал на мен и не показал, че той не харесва на мен. И нито с мен отдалечава от мен. Той се срещна с мен и като един обичан човек, той обича на мен. И той като един чисто сърце, той обичаше на мен. И с Али, Хусейн и Хасан, Хусейн двама. Саййидур Русул, Хатмун Набиин саллаллаху беше там и с него една много добра и благословена и много уважавана и със светлина пълна беше млада жена. Гледах, че тя имаше болка, но тя скриваше болката си и в моето сърце сложиха, че тя е Фатимато Захра. Тя дойде при мен и аз се лежих. Тя седна. Тя взе моята глава на своята тело. Тя за болка, моята болка, тя имаше болка. И за децата, които имат болка, като майката тя беше неспокойна, тя не беше неспокойна. Неамдит каза, как каза, че остави глава на своята легло и пример дал като майка. И тези думи, които да писат, всичките атрибути трябва да ако четат. И това изречение гледа, като майка тя обичаше на мен. Тогава всичките обвинения изчезват, но те имат лошия разум, затова обвиняват. След това муслима обещание му се каза, че моята религия, аз съм като син до нея. И моето сърце дойде, че Фатима за това има болка, че аз от народа и от държавните хора, които ще станат срещу мен, след това Хасан дойдоха при мен, като братия стоиха до мен и се срещнаха с много добри начин. И то аз гледах с моите очи и преди много дни гледах. Ето Али, Хусейн
им съм като тях. И в изток и в запад само Бог знае това. Истали и са двама синове, аз обичам ги, които са срещу тях, срещу него аз ще стоя. Аз не съм от тези хора, които така се карат. И това не е възможно за мен, че каквото Бог каза на мен, аз да не вярвам в това. И нито аз ще излизам от границите. Ако вие няма да приемете, моите дела са за мен и вашите дела са за вас. И Бог ще решава между вас и мен. И той е най-добрия, който решава. И тук за Астали разятелно свършва за него. И след това ще започвам за друго проповед. Сега искам да зовя, че след молитвите и ще има нов ТВ канал. 24 часа ще от МТА Ghana. По името на МТА Ghana. В Ghana Вахабадам студио 2017 година правихме. Вахабадам, Абдул Вахабадам, беше глава Амир, починалия мишен инчарж. Неговото име дадохме, то правихме то студио. МТА Африка, другите програми, 60 програми приготвят в този студио. 17 фул тайм и работници има. И 60 доброволци работят и в различните сфери те работят. Вахабадам студио Ghana, един от най-хубавите студии в Ghana. Медиа организации и бродкастер за възпитание, за опит изпрати своите хора в този студио и излъчваха първо рецитиране на Корана беше и за Рамазана има програми. МТА Ghana и нов канал ще излъчва. Digital платформ в Ghana 24 часа ще излъчва. МТА Ghana Satellite. Той може да гледа с местните меса. Хората на Ghana ще гледат този МТА без Satellite. Този канал и ще има там, където другите големите канали има на Ghana. И така в цялата държава милиони хора ще гледат. И от Саут, от север до юг хората ще гледат. В Ghana от Вахабадам другите езици ще приготвят. Английски, чуи, слава и другите езици има. Трансмишън на този канал. Лажна и доброволците работят. Ихлаки и за възпитанието програми ще излъчват. И за исляма и правилния учението на исляма ще излъчва чрез този канал. МТА Ghana в държавата диджитал програм. И той ще стане първия канал за религиозните работи. На друго място нашите противници спират нашата работа. Бог отваря на друго място различните пътища за джамата. Така Бог отнася с джамата. Тези затворените пътища, когато бъдат отворени, но Бог също дава благи вести на вас. Този канал, иншаллах таала, и ще излъчва в този държава и до съседните държави ще излъчва, както и казах, иншаллах, след петична молитва и молитвите. И ще откривам този канал. Друго нещо, както се обръща внимание, в Пакистан и Алджазайр затворници да се молят за тях. Нека Бог да прави така, да бъдат свободени. За Пакистан да се молите. Нека Бог на Ахмадите там да даде мир и спокойствие, да живее с мира, да даде разум на противници Ахмадия. Ако не е така, както Бог иска да отнася с тях и да пази на нас от тях. И Ахмадите, на Ахмадите
да се молят невафил и да дадат данъка закат и нека Бог да ги пази и да стане с тях. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.